Не, изживяно детство в първа част. Втора, извинявайте. Да, аз не съм закачал като... Чакай. Айде, радвате ли са деца? Като се не играйте, ви чака мляко и кифлички. Ако се ги платите, естествено. Чакай, снимам деца. Ай, Вала, ай засили са малко падни нещо. Екшън искам, екшън. Иване, лама за себе. Не мога толкова да е прекалено. Чай да се хвана. Чакай малко. Няма.